Към още една част. Здравейте, фенове! Как е настроението? Искам да ви питам какви игри обичате да играте. Супер! Какви например? Така, какви например? Heroes of the Storm в момента дискутираме. О, супер! И какво мислите за Heroes of the Storm? Не го питайте. Добре, кажи! Интересна игра е. Нова. Супер! Много се радвам. Пожелавам ви, момчета, много успехи в гейминга. Аз съм български блогър, който подкрепя феновете на гейминга и подкрепям всички, които играят. Имам нужда от вашата подкрепа и наистина за всички ютубъри да направим всичко възможно събитията в България за гейминг да станат популяризирани. И дано повече хора се събират. Аз първа, бъдете сигурни, че ще му очаквате на всяко едно събитие свързано с Gplay до година. Така че, действително ще видите уникални неща от мене. Аз съм Дано Веселок, супер Мегатрон Весел в YouTube. Там ще видите момчета, супер яки. Здрасти! Как е положението при тебе? Какви игри обичаш да играш? Харстона го играя. Супер! Колко време? Поздравявам те, наистина, и пожелавам да си кажеш супер готино. Аз съм български блогър, който подкрепя гейминга. И да първо ще видиш уникални неща. Супер Мегатрон да се в YouTube. Здрасти! Здравейте! Как е, фенове? Как сте в Mixtape 5? Какво? Как сте в Mixtape 5? Перфектно. Искам да ви питам какви игри обичате да играете. Харстон. Така, от колко години, момчета? Open бетата CSGO от Аз играм малко лига също. Супер. Искам да знаете, че подкрепям фенове и аз съм супер Мегатрон 90 в YouTube. Аз съм Дано Веселок, български влогър. От новите български влогъри, които първа ще ме виждате в събития на Gplay. Ще покажам много неща, както и на гейминг събитията. Така че, здрасти! Ще покажем малко нещата. Всичко ще покажем. Здравей! Да покажем и тебе, да покажем и малко и тебе. О, да! Ти си Headstone машинка! Здравей! Поздравявам те и продължавай същия дух. Аз съм супер Мегатрон 90 в YouTube, Дано Веселок, блогъра, който подкрепя. Я да видим какво цъкаш. О, супер си! Ето вижте, Gplay, какво нещо. Това иска да покажа. Между другото, филма нещо да ми следете за него. Нещо ще компонент лично така. Бързо само да покажем най-яките машинки. Тямо тук най-яките машинки. Лелелелелеле. Въпрос, преди да започнем съставянето, понеже аз видях един път в играта. Нека покажем малко. Тук малко StarCraft 2. Здрасти! Аз взимам много. О, така. Леле. Всички ще се видите колко сте яки. Всички фенове на StarCraft 2. Да се живи, здрави и пожелайте кой. Отивам да видим какво се случва по-натам. О, да. Да се разбираме. Издявай! Тръгваме! Готиното в случая, уважаеми гости, че нашите приятели от Ubisoft са решили да се разделят с едно копие за PC на играта, плюс още няколко газарики. Здрасти, бац! Здрасти, Кинг Зинг! Най-големия! Някой иска ли Assassin's Creed най-новия на PC? Моя. Добре. Така, време е да теглиме. Искаш ли... Кой? Давай, Калине. Айде, Калине! Да, ти си копия на Assassin's Creed Syndicate. Кой е играл играта? Който е играл, да. Айде, успех! Стискам паузи. А само да предупредя, чакай! Да предупредя само, че човек няма... Хората от Ubisoft са пичове и се свържат с него и ще го правят. О, да, Ubisoft ще се поздрави. Не са като мен, като ги няма да теглим нов. Само добрички. Кой той? Значи, печели копия на Assassin's Creed Syndicate Димитрийка Герасимова. Тук Димитрийка, тук ли си? няма.
Обаче има телефон, така че... Защо няма? Защо няма? Аз не знам. Добре, Браво, тя Димитринка. получава копието. Тя получава копия. Браво! Браво, Тя Димитринка! явно се е прибрала вече. Нека го покажеме. Чака копието. Браво. Да. Добре. Между другото, последния път, в който бях лайкнал една фейсбук страница, беше мемето, беше свързано. Мима, беше свързано с Assassin's Creed. Там скача и не оцелва кръчката й. Добре, айде, аз ще тегля за червена тениска и... Червена тениска М. Ама тия са от тия оригиналда, нали? Най-хубавата част. Сега се обувива с много хубава тениска. Това съм най-хубавата част. тениска на Покажи и вас. А така, здрасти. Иво! Браво! Чакай, кой размер е това? Хиксел, ама май ще ти стане човек. Си много голямо човек. Колко години си? 15. Аз слушай, той е мутант. Върти се. Видяхте ли го? Да го изкарам ли пак? Като Квазимодо. Моля да си е 15 такъв огромен, бе. Моля? От Несквика. Значи... Още веднъж да се покажа. Иво! Не от Несквика. Други работи. Така, следващия какво Браво, беше? честито Иво! Иво, честито да си носи тенската и продължавай да подкрепяш G-Play. Сивичо. Хайде сега да видим кой още. Между другото да го свалям Не. Сивата тениска я взима Кирил Славков. Това е манипулирано. Ти на колко години си? Стана брата си. Брат, какво е те вие? Мале! Я гледай това на цепена. Там мога с нещо са кенци, това. Ама ти си... Хора, И може ли? Не, но си е със здраве, забавлявайте се. На колко години каза, че си? Значи това кой клас прави? Десети. Кой е българския вой, Това който в десети клас, знаеш какво си прави? България? Ще го чакам. Assassin's Creed направо. А ти? Учиш ли? Чакай, значи виж сега. Това е една успяла дама и един успял господин. Ти двамата само се карат, може да запознаеш с него, какво ти е впечатлението от играта също? Доста хубаво. Доста хубаво, какво ще рече? Това е като, какво мислиш за Лили Иванова, ми добра певица. Добре. Наистина, какво мислиш за играта? Мисля е така, какво харесва повече? Синглплеер или мултиплеер игри? Мултиплеер игри. Защо? Защото можеш да убиваш много хора. И също така псуват на различни езици. Да. Значи в моята игра, където аз играя, там това е А и Б в играта. И мен ме дразни, честно. Там руснат. Значи да, сука и блят, нали? Да, те всички знаят. Добре, играл ли си мултиплеера? Аз съм играл на втората част, май беше или третата. Много е яко. Между другото, седите там се тегнете и вървите и трябва да го познаеш кой и да го мушкаш. Знаеш кой е? Много е мъжко помежду другото. Добре, много ти благодаря. Ние ще теглим ли още или? Да, кажи. Още да ти покажем. Има въпроси, добре, Честито, Кире, честито, пожелавам ти Донесла повече тениски. да си я носиш със здраве, да покажем. Имаме две тениски да. отгоре. И все така да подкрепяш ще дадем два G-Play. въпроса. Един от мен, един от Калин.